Отивам да го гоня тоя. Започваме с хубавата гледка. По-хубаво от това просто да станеш и да видиш една хубава, която най-вероятно е катая в София. Днес ще ходим наляво надясно, а ще започна с едно кафе, защото супер много ще спи. Ще покараме количките и яка съм изцепен. Какво става? Такива хубави работи. Айде да ви го сменим. Щик такъв пак рентиш хули. Рентим, брат, като може да си купа такова си рент. В крайна сметка пак се воза, нали? Вижте какво днеска. Еросмица. Не езде. Прави един код старт, а? Бруталия! Айде, ходим да се повозиме. Супер много ме кефи. Сложил съм си цаките да не вземе да се джасна някъде случайно, но преди това отивам да взема жената. По-важното е, че трябва да платя паркинга. А този паркинг сега ще ми сипят с big time. Айде да плащаме паркинг. Адни паркинг. Дойдохме до Палмата да се разходим и след малко ще ви вода на едно много яко местенце. Барабар с жената. Не, че виждате нещо дено. Айденов тук един много голям човек ми дава колите, ми го каза това место. Пак той никога не ме е разочаровал с тата за шиша и за ресторанти. Някой ден е и тук апартамент си пожелавам. Те са ефтини. Само няколко милиона. Лева. Не дирхама. Лева. До всички, които ми гледат влоговете, момчета, заслужава си да бутате и да се лишавате, особено на младини. Където и да е. Да правиш каквото си искаш, когато си поискаш, с когото си поискаш, а не с когото трябва. Аз съм си мечтал само да ми скимне и така и просто да отида някъде на почивщица. Без значение къде е. Не е нужно да е просто тук. Аз идвам тук вече повечко по работа, не толкова за да се наслаждавам и така нататък. Въпреки, че в момента аз съм по тениска и навънка е 27-8 градуса, във Варна е клинч. И нищо това нямаше да бъде възможно, ако не си бях скъсал газа от опачка. Ако не бях поел такива рискове, дето брат. Само хората могат да си мечтаят. Та някой ще излезе и ще каже, какво път толкова си поел, брат? Имал съм опцията дали да си купя кола или да си платя наем и да ям и така нататък и съм избирал да си купя кола и после тази кола ме донесла 6 пъти по-големи приходи следващия месец. Защото поемам риск, въпреки че този риск е малумен и не го препоръчвам на всеки. Въпреки това, че е малумен, при мен се работи. Всичко е ей тук. Как го мислиш, защо го мислиш, на къде гледаш, брат? И най-вече трябва да си сам. Ако си с грешните хора, няма да стане. Мира тук, който трябва да имаш, докато работиш, е всичко, брат. Жената вървиме тук надолу, паркирахме колата и си викаме и двамата, или сме остарели, или сме пенсионери, не знам какво става. Не ми се ходи на джангъра там. И ми се ей тук, където няма никой. Пиеме си безалкохолни коктейли, като пълни пенсионери, си гледам гледчите ми, бати кефа, брат. Някога си мисля, че вече съм пенсионерка, понеже гледам хората на моята възраст, те не спират да ходят по дискотеки. Пък на мен някакси не ми доставя удоволствие, не ми харесва да отида там. Да слушам силна музика, да пия. Мисля да ти използвам газа за тъмнели и хората ще цъкат повече. Това няма го качваш. Няма го качваш. Голям фал стан. Тук от наше ляво, че не мога да ви покажа. Всичко беше наред с една двойка до преди 2 минути. Като той пич ни взе телефона, почна да рови в него и тая му вика, дай ми го. Да се прави, че снимам жената. Виждате ли тая как му вика? Дай си, виж, пич как е фанал телефона. Ето виж как е рови в телефона. Не вика, не. Олеле, ужас, бати. Дай. Абе, тия се скараха на куче, казвам ти. Да. Гледай. Отиде, брат, отиде. Момчета, това е много лошо. Затова много внимавайте с кой се събирате и какво правите. Точно преди 2 минути го казах. Тая се е настрава. Ето. Представяш ли си, братко, да си доведеш жената тука, да ти е кеф всичко това и изведнъж шат, брат, взе, че тя ти изневерява. Ужас. Това беше фейк, сега се скарам с нея. Свърши ми интернета, не мога да се прибереме с жената. Какво ти пука, брат? CLS като моя! Вижте, брат, CLS като моя! Какво е CLS? Ооо, бал съм го, ще ме снимат камерите, отивам да видя какво е CLS. Изгърмим 500 дирхамчета за камера, ама искам си видя CLS. Верно какво е CLS, да виж, верно. Отивам да го гоня тоя. Ето ви го CLS, момци! Карах си го до Дубай! Само че му смених малко цвета. Знама ли бе гъс, че ще ми
бомбата с дирхамите. Едай го как ускорява газа. Ето го! Ето го! Цял есен ми, момци! Абе, не бягай, бе! Няма то сдава газ, ще ме набие с дирхамите. Ебал съм. Не съм за една глоба. Ето ми го цял еса, брат. О, много е як. Карах си цял еса в Дубай, момци! О, брутален е, брат! Аре бе, това не иска да дава. Мръдни бе. Трябвахме да ги хванем тия с GT-то и с това. Точно се паркирахме, момци. Надявам се този клип ви е харесал. Малко карахме по тъмно. Обаче ми ще едно такова видео беше готино, покараме вечерта. Как го тук, брат, чуй се какво стана. Айде, момци, със здраве и очаквайте новия влог, който много е със тази кола, само че е през деня.